Една жена се оплаква. Не останаха мъже. Кой гей, кой метросексуален, кой гони покемони. А един мъж я вика, не се отчаявай, все още има прилични пияници. Леко съм се запотил. Може би ми е горещо. Що ти е простащен в началото на предаването? Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми, вие хора, възпитани и прекрасни от най-разнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на национална телевизия България 24 Политкамаре, а аз съм Светлио Митев. Днес отново ще обърнем поглед към международното положение. Защото нашето, вътрешното, така сме го втасали, че не ми се занимава с тая гняз. Аз по принцип рядко изпитвам безпокойство, защото съм на твърде силни медикаменти, които карат съзнанието ми да вярва, че багерите от съседния строеж не бучат, а румолят. Един ромол се разнася оттам. Днес обаче това мрачно усещане на тревожност се завърна с пълна сила. Причината за това е едно заглавие от сайта на Off News, веднага го цитирам. Германия, две точки, Ердоган подкрепят терористични групировки в Близкия изток. И допълвам информацията. Според германското правителство, Турция и нейния президент Реджеп Таип Ердоган подкрепят терористични групировки от Близкия изток, предаде Deutsche Welle. Страната служи и като платформа за действие на други спорни групировки, сред които палестинската Хамас, египетската мюсюлмански братия и такива в Сирия, борещи се срещу правителството. Силно и искрено се надявам това да не е окончателната официална позиция на германското правителство, защото подобно становище не е нещо друго, освен една недискретна покана за ескалация във влошаването на отношенията между Турция и Европейския съюз. Обвинението е твърде тежко и се нуждае от безспорни и непоклатими доказателства, за да бъде отправено, а дори тогава не мисля, че високия дипломатически тон на международните отношения може да допусне подобен мрачен инцидент. Неведнъж съм коментирал твърдата вътрешна политика на Реджеп Ердоган, но лично аз съм далеч от мисълта, че турското правителство би могло да има отношение към подкрепата на терористични организации. Просто не вярвам в това. Турция наскоро стана жертва на тероризъм и това не трябва да се забравя. Каквото и неодобрение да изпитвам към едно по-рестриктивно и репресивно управление в рамките на демокрацията, аз смятам, че не само Европа, но и целия свят се нуждаят от категорично и бързо подобряване на отношенията между поразклатения Европейски съюз и държавите в неговата източна част. Ще се борим за мир! А сега, уважаеми зрители, нека да видим още едно директно включване на лудия шапкар от туалетната, където живее той. Моля, видео. Съпрузи си говорят. Скъпи, къде ще почиваме? Като си гледам портфела, хич не сме уморени. Скъпи приятели, както показа досегашния ми объркан житейски опит, животът е пълен с премеждия. Нещата изключително рядко минават гладко и тук нямам предвид законите на Мърфи, а просто някаква фатална закономерност. Откъде, например, да знаеш, че малките семенца, които ти е подарил синът ти за рождения ден, всъщност са марихуана, която пораснала неволно на балкона? Как да обясниш тези прости факти на полицаите, които те гледат със строги лица в собствения ти хол? А, как? От стотици хиляди кифли с мармалат на света, точно на тебе ще ти се падне тази с дискретния болт, хитро замаскиран в тестената канавана, той е иначе толкова безобиден сладкиш. Прас, изчупи зъб! Ако колата ти се развали, то това задължително ще стане сред пусто поле,
Защото ти, идиотът, кой знае защо си тръгнал на посещение на родителите на женати, които са избрали дебилен селски начин на живот. От 10-те каси в магазина винаги работи само една, но там вече са подредени почти 50 бабета, които са си чисти наркомани на тема пазаруване, и артикулите, които са натъпкали в кошниците си, като във военни раници, са стотици, стотици! Така че няма шанс да се измъкнеш от този панер на битовата суета за по-малко от 2 часа. През това време на малкия ти син, който е с теб, кой знае защо, силно му се дохожда по голяма нужда. И лицето му става много тъжно, а след малко коварно спокойно. В съпровождащата го зловонна миризма. И така, с насрано дете и разбити нерви, ти се прибираш от дома, където не те очакват почести и тържества на заря. Не! А една съпруга, с която вчера си правил 2 часа огнетителен и скучен секс, докато накрая тя не е измрънкала. Айде, свършвай вече, бе. Толкова ли не мога да се сетиш за някоя, бе? Разбира се, утре на работа няма да те уволнят. Дето с късмет. Но и отпуска няма да ти дадат да си вземеш. Защото всички останали колеги вече са излезли в отпуска. Да, те са там, некъде. И все някой идиот трябва да остане в офиса да бачка. И този идиот, честито на печелившия, си ти. Сметката при автомонтьора, когато я получиш, ти се струва по-скоро като сумата от лизинговите вноски за чисто нова кола. А майсторът те информира сухо, така фамилиарно, че това, дето е тракало отпред, ще продължи да трака, защото тия части вече не се правят и това е положението, майка. Понякога обаче, когато човек е изправен пред път, пълен с несъмнени опасности, защото как имам, не знам какво ми стана, той се допитва до по-старите от него за съвет. Такъв бил и случая на един младеж, който завършил морското училище и му предстояло първото плаване. Затова той е попитал дядо си, бивш капитан, какво ще му трябва за това първо опасно пътуване сред морските вълни. И дядо му казал, купи си презервативи и хапчета против повръщане, малкия. Младежът кимнал и отишъл до аптеката, където купил няколко опаковки от споменатите вещи от първа необходимост. Колко купи? Попитал го дядото, когато младежът се върнал. Бъдещия моряк ги показал, а дядото отсякал. Малко са, вземи още. Младежът пак отишъл до аптеката и купил още 10 опаковки и от презервативите, и от хапчетата против повръщане. Дядото е инспектирал вещо покупката и пак недоволно казал. Малко са, трябва още. Тогава младежът поизнервен се върнал в аптеката и купил по 100 опаковки презервативи и 100 опаковки хапчета против повръщане. Тогава аптекарката, блага, мила възрастна жена, си свалила очилата, погледнала младежа и троснато му рекла. Виж какво бе, юнак, като толкова много ти се драйфа от нея, зарежи и това е, бе! А? А сега искам да ви покажа едно забавно видео, в което премеждието е пряко свързано с страха от инжекции и борбата е голяма. Моля видео. Шубето е голям страх. Бяха му изфръкнали очите като на манастирски мачарок. Уважаеми зрители, вчера сънувах, че някакси по неведоми пътища съм стигнал до ново ниво на съзнание и всъщност аз съм единствения мъж на планетата, който може да разбира напълно жените. Съня ми знае какво искат, за какво мечтаят и какво правят, като ги няма по 2 часа всеки следобед. Бяха ми станали известни всички женски таинства и тайни и аз боравях с тях свободно
и в полза на мира между половете. Бях станал нещо като световен феминистки гуру и давах съвети на младо и старо по въпросите на тънката част, както и за нежния пол като цяло. Бях обичан, дебел, а сега съм дебел и щастлив, какъвто не съм сега. Единствено ме притесняваше, че всичко това се случваше в някаква психиатрична клиника, където бях затворен за неограничен и неизвестен период от време. От този сън се събудих със скептично изражение. Представете ли, събуждам се. Така. Няма и не може да има на земята мъж, който да разбере жените. По същия начин както дъждовният червей не разбира теорията на относителността. Това е така. Чето мъжете сами себе си не разбират, така какво остава за нещо друго? Не. Не подценявам силния пол. Ние имаме и много добри качества. Може би две, дори три. Например, движим се сравнително бързо и по права посока. Живеем по-кратко от мадамите. И се запиваме за не повече от 10 дена по празниците. Така, това са положителни неща. Това в общи линии изчерпва положителните качества на мъжа, докато за прелестите на жената може да се говори дълго и объркано. Искам само да добавя, без връзка с темата, че ако един мъж никога не е бил влюбен или пиян, е добре да се пребива на място с дърво. Всъщност, ако някой може да обясни защо жената намира майонезата в претъпкан хладилник за по-малко от 10 секунди, този човек, този феномен, този гений, той със сигурност ще е намерил, стига си тропал, бе, ключа към тайнствата на нежния пол. Стотици учени са се трудили върху тази неразрешима задача. А даже някои от тях в отчаяние са продавали душите си на дявола, за да получат свръхестествена помощ в разкриването на тази корава загадка. Но дори и дяволът, тоя рогат симпатяга, не разбира жените. Те отдавна са го направили на някаква рогата маймуна. Безспорен факт е, че коя да е жена, може да направи кой да е мъж на идиот за по-малко от 3 минути. Ме са направили, охо, как ти да е. А това вече е друг парадокс. Защо все ние трябва да сме идиотите, бе? А? Не може ли поне веднъж отново да сме добрите, послушни момчета на мама? По правило, жените не обичат такива. Те подсмръкнах. Те, кой знае защо, си падат по лоши момчета. През целия си живот съм се старал да съм колкото е възможно по-лошо момче. В смисъл, не, това е инсулт, това е друго. Но естествената ми добрина е едно непреодолимо препятствие за мен в тези ми окаяни опити. На мравката път правя. И я пръскам с мухозлов в гръб. Подло и изненадващо. Какво се озлобих и аз? За жените знам само, че не обичат брадясани мъже. А степените на брадясването са секси, едноседмичен алкохолизъм, морски капитан, военнопленник, клошар и накрая, разбира се, магиосник. В края на краищата мъжът просто трябва да обича жената и най-важното да не се срамува от нея, каквато и да е тя. В тази връзка, какво се изразих, искам да ви покажа нещо. И нещото е едно видео. Unele lucruri. Човеко неволно биде обвинен в баболюбство. Нека сега уличният философ Митко да ни разкрие един нов вид сексуалност. Но за какво става дума? Опа! Беше изнамерен нов вид сексуалност. Ретросексуалност. Демек, чукаш като едно време. Айде! Скъпи приятели, учените от хилядолетия си задават важния според тях въпрос. Има ли живот на друга планета? А неглижират и отбягват един далеч по-значим въпрос, който е има ли живот в офиса, когато човек е на работа? Истината е, че не свободното време, а трудът е илюзия, злостно поддържана от данъчните. Не съм ги виждал отдавна. И други държавни финансови институции. Случвало се е да говоря срещу ползата от работния процес. Не е като да не се е случвало. Верно е.
но винаги съм бил обоснован и, разбира се, мързелив. Според една известна теория, именно мързелът осигурява все още живота на телевизията. Понеже на компютъра все пак трябва малко да има цък-цък, нали, клик-клик, така, докато телевизора просто си работи и той ти то. Той ти то, каква е тази дума и аз не знам. Така че нека да не подценяваме креативното бездействие, което е дало на света такива мързеливи и безработни велики мислители, като Сократ, Аристотел и не на последно място Чичо Ваньо, който е един познат портиер с склонност към теории на конспирацията. Интересен човек, отбягвам го. Няма да си кривя душата и няма да споря, че все пак извършването на известни работни процеси е довело до построяването на пирамидите. Окей, окей, аз не съм идиот. Такова голямо нещо става с бачкане, не с катаване. Но в края на краищата, на кого носят радост днес пирамидите? А? На никого. Даже фараоните ги няма вътре. Обрънзаха ги и ги натикаха по музеите, като някакви куфари. Докато аз съм напълно сигурен, че музиката на деветата симфония е прозвучала в главата на Бетовен точно в момент, когато той е лапал мухи и не е вършил абсолютно нищо. Само с блъскане не става. Всичко гениално се случва именно в извънработно време. Разбира се, на чисто конспиративно ниво, държавата има интерес да не се пръкват много-много разни там гениални идеи, защото това неминуемо би довело до промени в администрацията. А това за държавата е един кошмар. Затова държавните институции се стараят да ангажират колкото е възможно по-голям брой хора, за колкото е възможно по-дълго време, в изпълнение на омразните ми като термини съдържания, че ми загруча, трудови задължения. Ето, да. След като изяснихме това, бих искал да ви предоставя няколко прости правила за привидна трудова заетост в офиса, докато всъщност си почивате. Първо, никога не подреждайте бюрото си. Нека химикалката да се намира под ъгъл от 75 градуса спрямо списък с задачи, две от които задраскани все едно са изпълнени. Така. Второ, отбягвайте принтера. Това е най-гадното същество в офиса, защото оттам излиза още работа. Трето, по време на обедна почивка излезте при тези, дето пушат навън и нервно започнете да драскате нещо в бележника си с крайно съсредоточен поглед. Да не е разноглед, нали? Така. Това ще ви даде възможност да удължите обедната си почивка с 15 минути, без никой да ви направи забележка, защото излежи, че какво правите вие? А, бачкате нещо там. Пишете, скрибуцате. Така. Четвърто, провеждайте два пъти на ден разговори на чущ език по телефона си, така, че всички да ви чуят. Разбира се, това е една приятна пунтамара, с която си осигурявате авторитет на крайно зает служител. А сега искам да ви разкажа една история за работна среда и новопостъпил работник. Защото това, няма какво да се лъжим, е един критичен момент в живота на всяко едно предприятие. В една малка фирмичка, фирмичка, в смисъл ето толкова те, дошъл един новак и бързо се сприятелил с колектива и се сработил с тях прекрасно. Един ден новака срещнал шефа си в коридора и он си го попитал как си опознали обстановката. Служителят отвърнал: да, шефе, всичко е супер, моля да ви цунем, няма да ви цунем, но имам един въпрос. Направи ми впечатление, че в женската туалетна свети, а в мъжката явно изгоряла лампата. Така ли е? Шефа се ококорил и го срязал. Ние сме малка фирма, бе. В офиса има само една туалетна. Абе, ти къде пикаеш, сине майчин? Но нека сега да се насладим на една поредица от перфектни професионални умения в едно, какво може да е то, видео.
Нещо спрях да се пота. Явно ми е станало студено. А сега субектът Митко ще ни разкаже за финала на един детски конкурс. Да го чуем. Опа! Приключи детския конкурс за рисунки на асфалт. Победи 7-годишния Петърчо, който пръв намери асфалт. Айде! Уважаеми зрители, аз като мъж, много гръмко прозвуча, или по-скоро като едно добро момче, нещо се задаех, тая в сърцето си три неща. Пин-кода за кредитната си карта, името на последната жена, с която съм бил, може да е била малко възрастна, и трайна привързаност към един жанр в изкуството, може да се каже едно изкуство в изкуството, а именно порното. Истината е, че пин-кода, името на последната жена, може и да ги забравя, но никога няма да забравя. Светлите имена на цяла една плеяда от порно актриси, които са дарили милиони мъже, защото толкова патетичен станах, с радост, топлина и вдъхновение. Малцина разбират, че порнографията не е просто вулгарно и оголено представяне на любовните отношения между мъжа и жената или между кучето и жената. Това е един друг жанр. Тя е преди всичко метафора за секса, какъвто се случва само в сънищата и порнофилмите. Порното превръща секса в символ на любовта, а не в нейна груба и противоестествена проява. Въпреки, че някои хора гнясат като животни, нито едно порно не може да изрази техната зверска еротична действителност. Аз не съм от тях. Аз съм деликатен. Това, което трябва да знаете за порното е, че в него има много жанрове и нюанси, както и богата история. От първите порнографски рисунки по стените на пещерите, в първобитно време, когато възбудения питекантроп, представете ли си възбуден питекантроп, така, рисувал себе си с огромен член, през Ренесанса, когато човешкото тяло било издигнато в култ, въпреки че било малко дебело, та чак до наши дни, когато единствено порнографията може да извади хората от техните телефони, нещо непрекъснато там мърдат с пръщата, за да гледат в една посока, към филмчето, розовото хубаво филмче. А може би след това и да се сетят, че трябва да се прегърнат и обичат. Това е мисията на порното, да сближава хората и да ги кара да си доставят удоволствие или приятна болка. Ако става дума за Садо Мазо, Чичо Влазо, тъпка ламбур. Простете ми за него. Може да звуча като отчаян и дългогодишен онанист със съвършенно гъвкава и бърза китка, но моите убеждения са такива и няма да позволя нищо да ги накърни. А ето, че днес нещо е опитвало да ги накърни, въпреки че току-що предупредих. Това да не се прави, нали? Предупредих. А то да. Имам предвид едно заглавие от сайта актуално.com. Цитирам: как порното вреди на сексуалния живот. И с отвращение допъвам информацията. Все повече млади хора страдат от различни проблеми, свързани с сексуалното им здраве. Поради гледането на порнография в интернет. Предупреждава водещата британска специалистка по... Що станах такъв гей? Водещата британска специалистка по психосексуална терапия Анджела Грегори. Поради това, един от въпросите, които винаги задавам, засяга порнографията и навика на мастурбиране, защото именно те могат да предизвикат проблемите с ерекцията, в смисъл като рипа парчока, при участието на партньор, обяснява лекарката. Анджела и ти, Грегори, нищо не разбираш, майка, нищо. Ти си един съсъл в тръба тъп. Така. Порното не вреди на сексуалния живот. То самото е живот в сексуалния живот, негова сърцевина. Есенция, квинтесенция и същност. Освен това, безкрайно ми омръзнало от дебели и грозни английски лели, които вече никой не ги бръсне за слива и поради това искат да отнемат едничката радост на другите. И като казвам другите, имам предвид себе си. Аз съм другите. И като едни други, искам да възвися следния благороден апел. Долу ръцете от порното кокондел британски. Нали се махнахте от Европейския съюз? Какво искате повече? Порното им пречело то гокото. Ми гледайте си там документални филми, бе. Що се занимавате с хората? И като казвам хората, имам предвид себе си. Но все пак, за да отмия лошия вкус в устата и за да видят англичаните, че аз съм справедлив, ще им призная, че като изключим тая ингилиска терапевтка, те са дали хубави неща на света. Например, като следния анекдот. Двама английски джентълмени се говорят и единия казал: единствените неща, които идват от Уелс, са ръгбистите и проститутките.
Как смеете, възроптал другия? Жена ми е от Уелс. Наистина ли? И на какъв пост играе? А сега искам да ви покажа едно забавно видео за секса и някои допълнителни подробности. Моля, видео. Това пишката води много тъжен начин на живот. Ма има надежда. А сега, уважаеми зрители, ще ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите как едно куче е категорично против ранните ставания на децата. Вижте видеото. Не дава да се става и това е. Не може да се отвива детето. Не трябва да ходи на училище. Трябва да се лежи. И в края на краищата 6 часа е. Що видеотяват децата с тия ранни ставания? Ама кучето е умно. Той е приятел на човека и на детето. Не дава одеялцето. Няма да го даде. И се кара. Това е положението. Уважаеми зрители, тази седмица на паранормални видеа е посветена на духовете и други невидими сили, които безпокоят нашия иначе толкова спокоен и рационален свят. Ако в него нямаше поне малко място за необяснимото, той щеше да бъде ужасяващо скучен, а най-вероятно и значително по-краткотраен. Най-вероятно щеше да приключи още през средновековието. За щастие обаче, светът около нас наистина е населен с явления, които се съпротивляват на традиционните трактовки и изискват малко по-широк хоризонт на очакването. Ако разширим възприятията си максимално, тогава може би ще видим и ще научим неща, които по един хармоничен начин ще допълнят представата ни за Вселената. А тя далеч не е скучна и съдържа много повече неща, отколкото учените са склонни да признаят. Както е казал един велик учен на име Свети Августин Аврелий, за изучаването на невидимия свят се нуждаем от невидими инструменти. Понякога обаче видимото проявление на невидими сили може да бъде толкова откровенно и натрапчиво, че просто не можем да не се съобразим с него. Сега ви предлагам да видите едно видео от един канцеларски магазин, в който някои предмети не следват свещените закони на физиката. Моля, видео.
Местят се разни предмети, някой разбърква рафтовете, ма кой ли, не знам. Загадка. А сега този приятен момък, репортерът Кънчо, мамина коконка сладка шибана, не шибана, прекрасна, ще ни съобщи за една иновация в света на науката и по-специално едно откритие. Какво е то? Учени установиха, че след премахването на главата на една блондинка, тя още цели 3 дни продължава да се мотае безцелно из моловете. Дойде и момента за прегледа на кратките вести от деня. Ще започне с един подслушан, мил семейен разговор. Тате, вярно ли е, че съм осиновен? Да бе, точно тебе щехме да изберем. Една куриозна ситуация. В 6 часа сутринта в дома на един мъж звъни телефона на пожар. Той се дотътря сънено до телефона, вдига и чува. Ало, дружеството за защита на животните ли е? А мъжът ласкаво отвръща. А теб, животно, кой успя да те обиди в 6 часа сутринта? История от кварталния бит. В кварталната бръснарница постъпил стажант, дошъл му първия клиент и от вълнение стажанта на няколко пъти го порязал. В един момент на клиента му писнал и казал: абе, пич, дай един бръснач и на мене, поне не мога да се защитавам, бе. Мил спомен от миналото. Веднъж като дете се опитах да обеля глава лук. И баба ме посъветва: когато тънката не се сваля, сваля и дебелата. Този урок и до ден днешен ми помага в живота. Дребно събитие. Математикът Николай Петров кръсти котарака си котангенс. Малък инцидент. В болницата бил прият младеж с забит пирон в стомаха. По негови сведения, той точно пишел с пирона по капака на нов Rolls-Royce думата буклук, когато ръката му просто се отплеснала. И накрая една необичайна загадка. Получих SMS. Приятелката ти изневерява, при това не само с един. И от тогава ме мъчат въпроси. Откъде се взе тази приятелка? Отдавна ли се срещам с нея? Да кажа ли на жена ми? А в този момент репортера Кънчо, за който съм ви споменал неведнъж, има за наш един типичен мъжки диалог, който иска да ни предаде. Нека да чуем какъв е той. Мъжки диалог. Здрасти, искаш ли да пием по кафе? Знаеш ли, никога досега не съм срещал някой, който може да сбърка и четирите букви в думата бира. Финалната ми история тази вечер е от чудния свят на женските разговори. Когато се събират заедно да общуват, жените, разбира се, си говорят най-вече за мъже. Но даже по-често от това се оплакват от тях. Затова има много неразбираеми за мен поводи, но явно за нежния пол те са несъмнена основа за генерално мрънкане. Както и да е. Една приятелка се оплакала на друга. Моя мъж е голям гадняр и отвратителен подлец. Какво искаш да кажеш? Да не те бие? Притеснила се другата дама, а първата отвърнала: не! Оня ден му поисках 200 лева, за да отида до центъра за красота. И какво? Не ти ли даде? Не. Мръсника ме огледа внимателно и ми даде 500 лева. Това беше всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24 и предаването Точка на кипена. От мен Светлио Митев. Лека вечер и много усмивки. Детските писъци от супермаркета понякога са полезни. Напомнят ми да купя презервативи.